Събуди се продължава с музика. Навръх 40-тия си рожден ден и малко след като стана татко, Орлин Павлов подари клип към новото си парче на феновете на българската музика «Последното добро момче». So now, ladies and gentlemen, it is start time. На гости ми е последното добро момче Орлин Павлов. Здравей и честит рожден ден на патерица. Много благодаря. Какво си пожела? Чувстваш ли си пораснал? Пожелах си да сме здрави абсолютно всички вкъщи, всички приятели, всички роднини. Това естествено си остава най-важното. Всичко друго в един момент, когато човек има проблем със здравето или някой негов близък, всичко избледнява, всички емоции, всички стремежи, всички амбиции, всички неща, които ни заобикалят в ежедневието и искаш всички да са здрави. Така че си пожелавам всички да сме здрави. Юбилеите предполагат равносметки. Ти направи ли си равносметка? Не съм направил равносметка, не. Аз малко, може би, ще изчакам да мине време, за да се успокоя. И ако дойде време за равносметка, се надявам се да не е направена 60 години. Чак, но не си правя равносметка, така да седна, да си сипе уиски и да си кажа сега какво направи ти за тези години, какво не направи, какво изпусна. Мисля, че това, което ни е писано, ни се случва и не смятам, че на всяка цена трябва да съжалявам за нещо. Не бих върнал нищо, не бих го започнал от начало. Може би го направил малко по-добре, но посоката, вярвам, че е тази. Аз съм сигурна, че все още си в еуфория и заради новия клип, който зрителите ни виждат. Орлине, ти ли си последното добро момче? Не искам да кажа това. Не искам да кажа това. Със сигурност има все още добри момчета. Може би е Бобо. Так, какво значи последното добро момче? Ти ми кажи. Една приятелка го написа преди време. Текста. Много симпатична певица Михайла Мартин. Едно хубаво послание. Мисля, че за предишния ми рожден ден беше оставила една бележка. Не пише последното добро момче, аз го взех като, открадна го като идея. Иначе текстът е на Росен Кокошаров, музиката е на Боян Христов, Борислав Бояджиев направи страхотен аранжимент. И така, това е част от албума, който издавах миналата година, второто парче, което визуализираме. Имах щастието да работя пак с Любомир Печев и B2I, един страхотен екип. Скоро ще направим и още една песен и така. Общото, знаеш, музиката вече започва много бързо да се консумира. И преди може беше събитие, като направиш видео. Аз все пак много благодаря за тази покана, но след един месец вече или два трябва да направиш много. Всичко много бързо започна да се изсмуква, използва и може би изхвърля бързо някъде, не знам. Много се забърза. Ти какво изхвърляш кошчето? Дори и в самата песен се пее за това, че и любовта може би става фастфуд, нещо, което бързо консумираме, хвърляме. Аз моите гигабайти и моя RAM така изпразвам ги много бързо и гледам да не задържам много-много там. Не се замислям много-много. Нещата минават сега и в момента. Не живея с миналото. Мечтая за бъдещето по някакъв начин, но гледам да съм тук сега. Да не бърза много-много, а пък и да не живея с някакви истории от преди 20 години, защото пак съм вече на 40. Не дей така. Промени ли се обаче живота ти покрай малката ти дъщеричка, която се появи на бял свят в началото на годината? Вероятно, някои неща са се променили. Не усещам някаква рязка промяна, но усещам, че една голяма част от съзнанието ми, от мозъка ми, от мисленето ми винаги ври и винаги трепти. На втора линия, на втора линия. Едно човече, което е моето.
Ето сега я виждаме. Какво правите? Гимнастика правите заедно. Сутрешна физзарядка. Опитам се да я приспя. Малко да и размърдам вестибуларния апарат. Да, и работи за плочки. Много е сладичка сега, че почва да общува, да ни... Започва да ни различава, да ни се радва, да ни се смее. Едни много хубави моменти, които естествено има възможност да запаметим. Аз като съм бил малък, нямам видео, а сега вече всичко се снима. Като че ли в един момент забравяш да обръщаш внимание, казваш, чакай сега да снимам това, нали, защото това не го е казвала Гу. Като каже Га, след това искаш да хванеш Га. И Гу, и... И Гу, и Га, и Агу, и всичко най-радостно и весело. Много е хубаво, много, всички са много щастливи. Ти пееш ли? Пееш ли и говориш ли? Да, пея и измислям странни песнички такива. Тоест пея някакви детски песни, които аз помня, но с текстовете поне не съм много така... Нещо на си импровизираш. Не си ги спомням и измислям си текстове много. Тя как реагира? Гука ли още? Ами вече не се смее. Смее ти се. Да, вече ни се радваме. Може би тя ще бъде твоя критик след известно време. Със сигурност. И съдник. Със сигурност. А кой е твой съдник сега? Всеки сам според мен трябва да си е съдник и да... Всеки има и дявол, и ангел. Въпрос е как го контролираме. Коя везна надделява? Ангела или дявола на работата ти? Мисля, че ангела. Ангела, мисля, за сега. Ангела, да. Нали беше един от единия. Виждам там, че се подава нещо с рукца. Махнах го. Ти сам каза, че музиката вече се развива много динамично. Кога да очакваме от теб нов проект? Знае, че на 10 май ти предстои акустичен концерт, а може би към края на лятото нещо уникално за България. Да, и... Сега чак уникално за България, не съм сигурен, че... Мисля, че ще бъде първото правено в края на август в Пловдив. Един интересен, мащабен концерт. Стискайте палци да се случи. В театъра сме, между другото, на 5 май в Сълза и смях. С Бургаска опера, с Еделина Кънева. Един празник на музиката, който бяхме кръстили Не си отива и лято. Сега ще бъде спомен за лято. Той ще се опитаме да го издърпаме малко по-рано това лято, въпреки че, колкото знам, днес ще вали. И дано да провокирате слънчевите лъчи. Така че заповядайте в Сълза и смях. След това на 10, както каза София Лайф Клуб, с Борислав Бойджиев ще заснемем този лайф, между другото, защото е много успешен проект. Музикален. Супер. Винаги се радваме на много публика, на страхотни реакции. Всеки път става много различен, импровизиран. Така че ще бъде хубаво. След това, разбира се, тръгваме по морето. Ще обикаляш напред-назад. Да. Като една всички динамична имам програма. Не, правя това, нали знаеш, всеки веднага аз ти пожелавам успех. Да хвърля. Много ти благодаря. Благодаря ти. Ти какво ще правиш лятото? Няма да ти кажа. Ще дойдеш тайна. Пак и тогава. С удоволствие. До скоро, светли празници. Много благодаря, светли ти. Празници. Орлин Павлов беше мой гост за клипа към новото си парче. А ние...